Здравей, приятелю! Казвам се Асклепий. А това е приложението с добавена реалност, посветено на античния Диоклетианополис. Каня те заедно да посетим най-интересните места на нашия град. Да вървим! Това приложение е най-новото по рода си, в смисъл, че никъде в никой други музей няма да видите такова. Това е приложение, което дава възможност посредством добавена реалност да се разгледа обект Римски терми, да си направите снимка с нашия бог на здравето Асклепий и да съберете виртуални всъщност образи на предмети, които са открити при разкопките на термите в една галерия, която остава в вашето приложение. Името на приложението е Хисария Турлок. Идеята е по-нататък, за сега е активно само за обект Римски терми, но идеята е по-нататък вече да стане като една истинска разходка из града. Интересът е голям, по принцип го използват и млади, и стари, но повечето аудиторията е млада. Римските терми са уникални. Това, което ги отличава от всички останали, може да се проследи пътя на минералната вода от естествения минерален източник през запазен още от римско време водопровод. Може да се проследи пътя на водата, която захранва басейните и самата канализация антична, която е запазена. Тях са се обсъждали и решавали всички съществени обществено-политически и културни проблеми на града. От отварянето на музеите отново до сега, колко туристи приблизително са минали, има ли интерес? Всъщност последните дни забелязваме такава интерес у посетителите. Започват да се възстановяват посещението, което е много радостно за нас. Днес бяха първите руски туристи, но повечето са българи. Доволни ли сте, че музеите отново са отворени за посещения? Да, определено. След 2 месеца изолация намираме това като доста положителна стъпка в правилната насока. Нали? В същото време мерките трябва да са пропорционални на това, което се случва в страната. Това е за нас втора седмица, в която решихме да се поразходим и да преоткрием България, защото няколко месеца, стояйки вкъщи, това беше невъзможно. В Хисария за първи път идваме. Това е едно от нещата, които ни впечатли, особено с мащабите си, и имайки предвид какво е било преди доста години, не случайно се е развил толкова като такъв център. Как точно се набелязвате точките, които да посетите? Около час и половина разстояние, да кажем, от Пазарджик или от Пловдив, за да можем да се върнем, нали, в рамките на деня, тъй като все още, нали, не може да използваме хотелите навън. Миналата седмица къде бяхте? Миналата седмица посетихме язовир Доспат, след това Цанков камък, Въча и Кричим.